Назад ръцете! И по-тихо! А може ли и пътно не могат се дължите? Може, да. Бакрил, по-хуб ръцете! А не Бакрил, това. Сураков, по-хуб ръцете! Що се няма само по-нема на един бъртът? Това се няма ръка на десен крак, обратно толкова всички да се имаме. Да. Давай! Едно по-хумор от сетко. Всички оправят движението. Подготи, искам височина, отпръси от капчане. Нещо не правиш, мате. Нещо не правиш. Много хубаво си движете. Да, ще му свършме някакво, не мога да мога. Малко по-леки и подаваме, свършваме. Малко по-леки. Вака! Бързо! Високи колена! По-точно! Димитре, ти си завръзвал. Тихо! Снимаш ли? Кроме, следваш такова. Как да се прецата на преско? Тялото напред, гарай! Иска да те успи. Не, ще бива. Преминаваме с дясно, рамо, ляв, кръв, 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 бързо! Ще мама да налази за колко пузвам. Калебра нали за? Калебра. Готов е? Готов е за тези? Как става му ляв крак с нас имаме? Това му беше си Жулев. Алекс! Слушай, внимавай, че ще бирай тиските! Нищо не става. Не иска да седи в количката, да се ребе. Ръката ме заболява, но тя не се носи.